Това, което ще направим днес, е самомасаж на врата. Като слагаме дясната ръка на лявото рамо и започваме леко притискайки с кръгови движения да масажираме от врата към рамото. След това ползваме лявата ръка и масажираме от врата към дясното рамо. По този начин масажираме трапецовидния мускул. Това можем да го направим и с кърпа на ръце, която да сложим на врата и движейки я наляво-надясно, леко да я придърпваме напред. А с главата и врата да оказваме лек натиск назад. Това намалява напрежението, особено ако цял ден сте били пред компютър. Подобрява кръвообращението, отпуска нервната система, подобрява подвижността, която улеснява въртенето и накланянето на главата, а също така и на раменете. И естествено отпуска и намалява стреса. Правете го поне 2-3 пъти на ден. Ако това ви хареса, напишете долу в коментарите полезно и продължавайте да ме следвате и за други лесни и полезни практики.